Един ден с нашия екип събираме се в офиса и отиваме на презентация и обучение на персонала на наш клиент. Здравейте! В момента се намираме пред бутиков спа хотел на брега на морето в град Бургас и ще правим презентация на новия софтуер пред персонала. Ще го инсталираме на мобилните телефони на персонала и пред управителите на отделите, които ще управляват екипите си чрез този софтуер. Какво е планирано в днескашното обучение? Днеска ще направим всъщност внедряване на софтуера, който разработвахме последните 6 месеца. Ще създадем иерархична структура на всички управители, подуправители, служители. Ще им създадем акаунти и след това ще им направим обучение как да ползват софтуера, въпреки че е направено супер лесно. Все пак се трябва едно първоначално запознаване. Така че сега ще видим, очаква се един интересен ден, ще запишем клип после от самото обучение. Добре дошли в бъдещето на хотелското управление. В динамичния свят на гостоприемството, хаосът, забравените задачи и лошата комуникация между отделите и служителите са най-големият враг на печалбата, но ние имаме решението. Забравени задачи, липса на ясна отговорност, управителят гаси пожари вместо да управлява. Резултатът е ясен – напрежение в екипа, пропуснати приходи, лоши отзиви за хотела и ресторанта. Време е за ред, време е за контрол и отчетност. Представяме ви централизираната веб система от Max Progress, софтуер създаден специално за собственици на хотели и курортни комплекси. Как го правим? Започваме с пълна организация на отделите и екипите. Всеки служител получава ясна роля и задачи с няколко клика. От рецепция, ресторант до поддръжка и спа. Обучаваме персонала да работи умно, а не трудно, без повече объркване. Всеки знае какво и кога трябва да го направи. Край на бележките, задачите се получават и отчитат директно на мобилното устройство. По-малко стрес. Работата между отделите е синхронизирана и спокойна. За ръководството системата дава пълна прозрачност. Виждате статуса на всички задачи в реално време. Разполагате с история и детайлни отчети кой работи, кой е на работа и кой изостава. Получавате реална картина на работния процес, без излишни разговори и недоразумения. Даваме допълнителна стойност за вашите гости, когато имат някакво неудобство или желаят да направят оплакване, директно да го насочат към управителя на съответния отдел и той да го получи мигновено. А когато са доволни, директно ги пращаме чрез мобилното приложение на онлайн платформите, за да оставят висок положителен рейтинг. Това не е просто софтуер, това е система за контрол, репутация и растеж. Изградете екип, който работи в перфектен синхрон. Max Progress – хотел мениджмънт технология за победители. Свържете се с нашия екип, ако желаете да научите малко повече за този продукт. Линк за това оставям в описанието на този клип.